3537 добруджанци декларираха доходите си за изминалата година от началото на данъчната кампания. 1175 от тях са го направили по електронен път, а 2362 са посетили офиса на НАП. До момента най-големите доходи за изминалата година са обявени от две дами, които са декларирали приходи в размер на 693 и 723 хиляди лева от упражняване на свободни професии. Те са внесли дължимия 10% данък в бюджета. От агенцията припомня, че остават само 7 дни, в които физическите лица могат да декларират доходите си за изминалата година по електронен път и да ползват 5% отстъпка от дължимия данък. Срокът за подаването им изтича на 30 април, но ако документите бъдат подадени до 31 март с електронен подпис или персонален идентификационен код, ще ползват отстъпката.